Чревната микробиота, това е населението от бактерии, вируси, фаги и така нататък, които живеят в нашия храносмилателен тракт, де-факто определят нашето здраве. Какво е характерно за кърмачето? За да може да се състави неговата микробиота, всъщност много важен е начина на раждане, гестационната възраст, начина на хранене, дали то е кърмено или е хранено с млека за кърмачета, и първите 1000 дена от неговия живот са изключително важни. Какво трябва да запомним от цялата тази история? В крайна сметка, групата на бифидобактериите, това е основната флора на кърмаческата микробиота, което обаче е важно да се знае, че това е маркер, биомаркер за младостта. Колкото по-здрави сме и по-млади сме, толкова повече бифидобактерии има в нашия организъм. Не всички бифидобактерии са едни и същи. Има група бифидобактерии, те е всъщност така наречената група бифидобактериум лонгум, които всъщност най-добре усвояват олигозахаридите на майчината кърма, също така растителните фибри и синтезират витамини. Всъщност се оказва, че не всички бифидобактерии са човешки. Има и бифидобактерия анималис, които могат да бъдат съответно намерени в микробиотата на кърмачета, които са хранени с млека за кърмачета. Този пробиотик H-Biota Colicare, който подпомага първите 1000 дни от оформянето на микробиотата на кърмачета и малките деца. Какво съдържа H-Biota Colicare, Bifidobacterium longum, Subspecium longum, Pediococcus pentazzacellus и витамин D. Всъщност той е пробиотик, който се използва широко в Съединените щати и Канада, съответно в тяхната листа на пробиотици е фокусиран.